Здравейте, аз съм Дилян. Аз съм Антония. Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти и освен да ви пожелаем за много години, да сте живи и здрави, по-успешна 2025 година. Друго няма с какво да започнем. Темата на днешното видео, първото за тази година, ще ви каже Антония. Здравейте от мен, за много години, както каза Дилян, да сме живи и здрави. Тъй като еуфорията покрай празниците мина, но все още предстоят други, именно доста именни дни, решихме да направим едно малко по-различно видео, отдавна не сме правили такова, именно за бюджетни парфюми. В днешното видео ще видите такива до 200 лева, които считаме за що годе приемлива цена, ако решите да направите примерно някой подарък през януари месец. И откривам днешната класация с едно малко по-различно предложение, като допреди малко водихме спор или по-точно се чудим как се произнася марката, Versatile или Versatile, нямам никаква идея. Става въпрос за френски бранд, който не е много популярен при нас, и за техния Круасан кафе, един парфюм, който, забележете, мисля, че Дилян ви е показвал един от марката, е Roll-On и го няма в друга версия. Избрах него, защото изключително много го харесвам, независимо, че го нося в къщи. Парфюмът е супер добре направено гурме. По самото име може да се досетите всъщност за какво става въпрос. Имаме кафе, капучино, тонка, карамел, ванилия, изключително приятен аромат, който обаче трябва да нанасите по малко по-сложен начин, защото съм забелязала, че българите някак си не си падат по рулоните. От една страна го разбирам, от друга страна си има своя чар. Много пъти сме коментирали как в арабските страни всъщност това е предпочитан метод. Парфюмът е с много, много добра трайност, подчертавам трайност, тъй като излъчването при повечето рулони почти го няма. Усеща се близко до кожата, някъде може би на около една ръка разстояние може да го усети и друг човек, т.е. седи интимно, но независимо от това е идеален за, ако щете, релаксация, както сега е студено да си се намажете вкъщи и да си седите, ако имате камина, примерно, или нещо подобно. Пробвала съм няколко парфюма на марката и искам да ви кажа, че бях наистина очарована, доста добре са се справили. Даже бяха попитани наскоро, мисля някъде бях чела в Фрагрантика, дали имат намерение да изкарат някои от парфюмите си с спрей вариант и да добавят естествено алкохол. Те не искат, смятат, че това е техният чар, същото смятам и аз. Понеже Антония пропусна да спомене един така доста очеваден факт, ние в България сме привилегировани. Това е едно от малкото направления, в които сме доста привилегировани, да намираме парфюмите от нас на много по-ниски цени, отколкото всъщност се предлагат в Западна Европа. Има супер много дискаунтери и реално портфолиото се увеличава всяка година, така че тук малко от нашата камбанария си гледаме, но в крайна сметка 99% от хората пазаруват основно от България. Така че аз ще започна с един парфюм, за който говорех наскоро. Atkinson's London и техния The Other Side of Oud. Едно от кафе комбо с свежи подправки, наистина страхотен парфюм. И това, което ме озадачи е, че не помня в кой сайт, но съвсем скоро го гледах, цената му беше 130 лева. Имайки предвид инфлацията, която се зароди последните години, със сигурност аз съм го купувал по-скъпо преди там не знам колко време. Така че и то говорим не говоря за тестер, говоря за пълна презентация. Иначе парфюма, както споменах, има свежи подправки, кафе, луд, едно свежо усещане, носи в себе си ванилия. Смятам, че е доста добро входно ниво, що се касае до луд парфюми. И цената му, на която се намира у нас, няма какво повече да коментирам относно нея. Наистина си е попадение от всякъде и смятам, че за подарък би бил страхотен. Ако преди години ми бяха казали, че ще включа Шергуи в класация за бюджетни парфюми, сигурно нямаше да повярвам, така че Дилян добре направи уточнението, че всъщност парфюмите, които ще видите днес, са до 200 лева за българския пазар, т.е. гледаме през нашата камбанария, нашата действителност и каквото се седите. Парфюмът е Шергуи, марката е Serge Lutens, една супер интересна марка, която считам за
неодооценена в България, всъщност заслужава наистина внимание, защото техните парфюми представляват точно думата ниш. Изключително различни, изключително сложни композиции. Накратко за Шергуи, може да видите и цвета му, много обичам да го показвам, защото е сменил поне 5 нюанса. Е един от първите тютюни, в които се влюбих. Става въпрос за композиция тютюн, мед, амбър и забележете сено. Тук идва големия проблем за Дилян. Той никога не обикна Шергуи, както аз го обичам. Парфюмът е лансиран, забележете, през 2001 година. Т.е. мисля, че това е, може би, втора или трета формула, тъй като и опаковката е сменена. Но наистина за хората, които харесват тютюн, може би е окей преди това да пробват, защото и Дилян харесва, но не му понася, но аз наистина го обожавам. При мен, както казах, имаше много оплаквания за треността. Треността си е супер, излъчването също. А за цената, мисля, че последно го гледах преди около 2-3 седмици, ще ви излъжа някъде около 150 лева за 50 мл. За съпоставка ще ви кажа само, че този е взиман от Франция и беше някъде около 150 евро преди повече от 6 години, така че сами си правете изводите. Моят номер 2 е, по мое мнение, един от най-добрият дизайнерски аромат, който излезе в последните 2 години и голямата изненада, че това от Hugo Boss. Нали, това е изцяло мое мнение, не ангажирам никого с него. Става въпрос за Boss Bottled Elixir. И защо го категоризирам като най-добрия? Защото е различен. Няма амброксан, не е сладък, няма кокос. Изобщо в пълната противоположност има хубав тамян, има кардамон, има кихлибарено усещане, има пачули. Като цяло, наистина, Бос, след това изкараха май още 2 или 3. Доколкото знам, и новата им нишова линия също така се харесва много в западните държави и не само. До нас още не е стигнала. Така че явно са напипали някаква ниша и правят наистина страхотни неща. Парфюма е дървесен, както казах, опушен, много мъжки, много приятен шлейф носи. Специално за това време е супер. За есента също смятам, че се справи страхотно. И вече се намира на дискаунтната цена у нас, защото ритейл цената му беше нещо от сорта на около 300 лева. По спомен да не ви излъжа. Така че наистина време му е всеки да се здобие с него, ако харесва такъв тип аромати. Няма да съжалява при никакви положения. И следващото предложение идва от една марка, която не е популярна в България, поне според мен. Става въпрос за Карвен и техния Сао Пауло. Един парфюм, който хората, които са в групите и следят канала, знаете как случайно нашумя от, както се казва, една шега. Съвсем умишлено го включих в бюджетните видеа, тъй като в периода, който аз го взех, мисля, че беше 160 лева. Преди да излезнем да снимаме, си направих труда да видя, че в момента е на 135 лева на промоция отново в въпросната дрогерия. Всички, които го пробваха, всъщност повечето от тях го харесаха и няма как да иначе, защото за тези пари получавате наистина много добро качество. Предвид това, че хората в чужбина го взеха на двойна цена, ако не се лъжа, преди да дойде тук в България, примерно нещо от сорта на 130-150 евро, този ром определено заслужава нашето внимание. Има всички качества, които са необходими за парфюм от подобен профил, т.е. трайност, проекция и каквото се сетите. Нотките вече мисля, че ги коментирахме доста, но да, тук канелата е по-интензивна. Ром, тонка, ванилия, нещо, което по някакъв начин напомня на Angel Share, но и същото време са доста различни. Пак казвам, лесно достъпене, може да го намерите почти във всяка една от тези дрогери, така че ако все още не сте пробвали, а си търсите нещо подобно с алкохол, просто действайте. Няма как класация за по-бюджетни или по-дискаунтнати аромати. Според мен така е по-правилно. В която да няма Монтал и Мансера, защото цените, на които ги намираме ние, ще се повторя, са поне 40-50% надолу от ритейл цените. Те мисля, че в цял свят така, не съм сигурен, но в България са много ефтини. Infinity е един аромат, който мисля, че е посветен на 20 годишнията на Монтал и смея да кажа, че качеството и по-скоро пирамидата, която е вътре, обяснява доста характера на марката. Естествено имаме от този лек медицински уд,
Имаме плодови акорди в началото, табак, амбър, наистина страхотен. Любопитното тук за отбелязване е, че в началото има хубава череша, леко алкохолна, сладка, не е цианидна, както в много аромати. Парфюма е лесен за носене, лесен за харесване. Феновете на Монтал със сигурност ще го припознаят като любимец от марката. Като представяне обаче, не знам дали защото беше много нов. Аз скоро, да си призная, не съм го носил, но не се представяше както обикновено се представят останалите. Предполагам, че това нещо се е поправило. Ще има апдейт на инфото, така че ако не сте го пробвали, според мен със сигурност, ако сте фенове на ДНК-то на Монтал, ще ви хареса на 99,99 в период процента. И следващото предложение от мен идва от марката Гарлен. Искам да подчертая, че ми е подарък, когато реши Дилян понякога, може да бъде изключително мил. И се казва Суфле де парфюм. Парфюм, който е издаден през 2014 година и аз познавам, може би от тогава, но все не му идваше времето да го закупя и докато се наканя, мисля, че беше спрян. Казвам беше, ще ви разкажа по-нататък, защото вече не съм сигурна. Както и да е, преди около седмица-две Дилян много приятно ме изненада с този аромат, защото наистина е страхотен и се намира, разбира се, на прилични пари, за да може да влезе в тази класация. За феновете на Шалимар, ако не са го пробвали, слава богу, казвам слава богу, тъй като не харесвам оригинала или по-скоро все още не съм озряла за него, така да се изразя. Няма нищо общо, става въпрос за една страхотна, финна ванилия, цитруси, мускус. Има, може би, някаква препратка към класически, но тя е много минимална. Изключително класен, изключително елегантен аромат, който мисля, че повечето жени биха харесали. В никакъв случай обаче не си представите някаква сладкарска ванилия. Нещата са направени доста деликатно. Та, както ви казах, мислих, че е спрян и все още не знам дали това е така и по каква причина в България се намира, но ако отворите eBay и напишете името, пак казвам, за изданието от 2014, има хора, които го продават като спрян. Така че за пореден път изглежда при нас сме късметли и няма всъщност никакво значение. Ако можете и харесвате такъв профил, направо действайте. Няма да останете разочаровани. Може би много... Предполагам, че вече всички знаят марката Essential Parfum, но този аромат не стана такъв хит, какъвто е Bois Imperial. Бранда така изненада абсолютно всички парфюмани с безупречно качество на ниска цена. Сега за последния екстракт не съм особено въодушевен, но няма да го коментирам него в момента. Парфюма е Neroli Botanica от Anflipo. Както почти всички парфюми с Neroli, тук няма как да очаквате някаква огромна разлика. Обаче искам да добавя нещо. Неролито тук не е толкова остро, както в много от ароматите, които са базирани върху нотката. И в Dry Down има един ветивер, който по мое мнение до някъде се доближава с този в Encre Noir. В началото изобщо не присъства, но в Dry Down е много отчетлив, опушен, землист и така нататък. Има и цитруси, естествено. Неролите си върви в комбо с цитруси винаги. Изобщо не е подходящ за това време, защото ще умре много бързо, но лятото си е супер. Лятото, пролетта, за ежедневен парфюм е страхотен. Изобщо, що се касае до Neroli, наистина много добре направен парфюм. Така че ако сте фенове на нотката и си търсите нещо, което може да носите всеки ден, смятам, че Neroli Botanica е страхотен избор. И завършвам днешната класация с марката Brecor и парфюма Subversive. Предполагам, че го произнасям правилно. Една много добра сделка от миналата година. Мисля, че като го взимахме, ще ви излъжа, беше около 100 лева за 50 мл. Тук отново всеки може да направи съпоставка за реалната му цена. И наистина, както казах, парфюм, който ми изненада изключително приятно. Един различен прочит, ако мога така да се изразя, на тютюна, тъй като става въпрос. В началото се отваря силно кожено, с плодове, мисля, че имаше касис, една отчетлива смокиня и тютюн е някак си притъпен. Просто парфюмът е направен наистина изключително добре, защото в един момент при мен специално съставките така добре се сливат, че не мога да различа точно кое, освен може би кожения акорд, който присъства от началото до края.
Мисля, че е унисекс. Казвам мисля, тъй като всеки трябва сам да си прецени за себе си. Аз съм малко по-екстравагантна в изборите си за аромати, но и доста дами, които са го тествали, го харесаха. Трайност. Наистина, буквално изкарва повече от 12 часа, който поне е супер странно за мен за парфюм с смокиня, защото повечето лично, които съм тествала, не са чак толкова трайни. Може би тук идва от другите нотки, засилването на трайността, кожата и тютюна и така нататък. И това е общо взето. Винаги ми е носил комплименти, носила съм го доста в интерес на истината. Не мога да определя, може би, за кой сезон е подходящ, защото малко се бърка смокинята с тютюна. Мисля, че когато и да го носите, ако не прекалявате с спрейовете, винаги ще е окей. И ще сложим точка на днешното видео с един парфюм от Фран Букле. За него също говорихме съвсем наскоро. Винил се казва. Като цяло марката е доста дискаунтната в България. Има много добри неща, както и много лоши. Не мога да си скрия душата, но винил определено е моят фаворит за сега от бранда. Кола, уиски, табак, цитруси. Нали, това комбо, като го чуете, си представяте енигма, но парфюма не прилича на енигма от рожа. Наистина супер, много добре направен парфюм. За мен е тотално мъжки. Не виждам жена как би могла да го носи, въпреки че някакви хора са тук си мърдат главата така. Някакви хора. Да, не са някакви хора, една жена. Така че, да, винил със сигурност е страхотен аромат и цената, на която се намира у нас, е наистина повече от добра за това, което ще получите. Мисля, че продукта, не тестер, беше около 150-60 лева и за подарък бихте могли да изненадате много приятно някой джентълмен, който обича да си попива и да си попушва порички. Ако ви се струва по-тъмно, да, така е, защото слушах сега една 30-минутна тирада за някакви хора. Не можете да си представите на какво съм подложен и изтързания ми вид е вследствие на тотален психически тормоз, който ми бива налаган в снимането на всяко едно видео. Така че това няма абсолютно нищо общо с днешната тема, но държа да го кажа. Ако изчезна, да знаете, оставил съм едно писмо и всичко ще излезе наяве. Наистина, привилегировани сме у нас, особено са по празниците, много от сайтовете буквално изригнаха с някакви супер оферти и избора става все по-голям. И наистина в това отношение сме късметли. Може храната да ни е 2 пъти по-скъпа и всякакви други неща, но парфюмите у нас са ефтини. Ако вие смятате, че не е така, можем да поспорим. Кой му пука, че се дига цената на тока и на хляба, като гледайте какво става тук? Та с 2 думи, това е, може би, не знам как да си изразя, със сигурност е привилегия, тъй като ако погледнете цените, другите страни дават много повече пари за тези аромати, но ние си имаме други неща да си оправяме. С радост, разбира се, ще прочетем кои са и вашите бюджетни съкровища, открития или както ще да ги наречете до 200 лева. Откъде сте ги закупили, разбира се, какво им харесвате, какво не им харесвате, стандартните неща. И знаете, не на последно място, ако това, което правим ви харесва, може, разбира се, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известие за всяко наше следващо видео. От мен Антония. И от мен, като закъсаме за Париж, ядеме сутрин луканката без хляб. Чао и до нови срещи!